Казвам се Христофор Симов и съм проектов ръководител на обект Витошарт. Аз съм Бойко Етимов и съм част от търговския екип на Витошарт. Станах част от екипа на Витошарт още в самото начало на проекта, при неговото стартиране, при организацията на конкурса за избор на концепция и реално съм част от процеса от самия му зародиш. Концепцията на Витошарт е така един продукт, който доста дълго време беше разработван. Както казах в началото, организирахме конкурс, в който участваха освен така доста сериозни проектантски бюра в България и международни такива, като един от тези участници беше и Беной. Мога да кажа, че доста неща научихме от тях. Ние така тръгнахме в началото да им обясняваме какво ние искаме да се получи и те така в началото се опитаха да парират този процес, за да покажат, че всъщност те имат доста сериозни идеи, които може да реализираме заедно. Много е интересно. Реално погледнато самия комплекс е нещо като полуотворен тип, като самия площад е на две нива ще бъде. Долното ниво, така наречено, в него ще има търговска част, магазини, ресторанчета, кафенета, реално погледнато всякакви приятни услуги за нормален начин на живот. Разбира се, ще има и затворен елемент на комплекса, който е на едно второ ниво. Ще има частна зона, парк, което е само за собствениците на сграда трет. Цялото изграждане е много голямо предизвикателство поради ред причини. Интересното за този проект и по-скоро за това, което нашите клиенти не могат да видят, това, което стои зад изграждането на самия комплекс като такъв, на неговото проектиране, е начинът, по който ние правим това нещо. Абсолютно всичко се проектира в BIM среда. Това означава, че се изгражда един пълен 3D модел на целия комплекс, в който се залагат конкретните материали, които ще бъдат изпълнени в него с техните характеристики, размери и ние реално имаме един цифров модел на това, което ще получим като готов продукт при завършване на проекта. Използваме топлината на земята. Реално погледнато, големи помпи в подземията ще въртат един флуид, гликол, който ще се затопля от недрата на земята и чрез големи помпи в подземията ще стига горе-долу апартаментите. Живял в комплекса има доста предимства, които, освен геотермията, която със сигурност няма такъв проект в момента в България с такъв мащаб. Освен това има доста други предимства, които аз поне не съм ги срещал сред други апартаменти, предлагащи се в момента на пазара. На мястото на бившия завод Витоша е едно от малкото останали такива места в София, като се намираме на пешеходно разстояние буквално на 2-3 минути от Мол Парадайс, на 2 минути от метростанция Витоша, на 3-4 минути пеша сме от Южния парк. Самия по Черни връх спокойно може за 5-7 минути с автомобил да се стигне както до центъра на града, така и горе до кръговото на околовръстното. Във връзка с локацията бих искал да споделя също така, че като започвахме да разработваме концепцията с английски проектант Беной, ние тръгнахме да събаряме всичко от начало. Това стар завод, останал от едно време, зачерпваме веднага. Но те за пореден път тогава ни спряха и обясниха според тях колко по-добро би било дали да оставим част от историята, така че в момента запазваме два от корпусите на бившия завод Витоша и реално вписваме новата част от комплекса, така че да се получи една доста сполучлив крайен продукт, като се интегрира стария завод с новите сгради. И те също така заложиха тази концепция за 15-минутния град, който реално погледнато идеята е на 15 минути пешеходно разстояние от вкъщи да имате всякакви удобства и блага за нормален начин на живот. В самия комплекс ще има магазини, кафенета, ресторанти, всякакъв такъв тип услуги и допълнително като се пресече Черни връх има наистина невероятен избор от всякакви неща, да не говорим и за мола. Доста е помислено върху човекопотока и разделянето на различните потоци вътре в комплекса. Става въпрос хората, които са живущи в комплекса, да бъдат така отделени, хората, които работят в комплекса, да бъдат също просто да не става преплитане на потоците в комплекса.
Също така е проектиран на 3-етажен паркинг с над 1000 паркоместа. Смятам, че цената за района и за добавената стойност на комплекса, която предлага самия комплекс, е наистина доста справедлива, като се има предвид и локацията, която не знаем всички локация и пак локация за един имот. Допълнително геотермията, вътрешния парк, удобствата, смятам, че наистина това са имоти, които си заслужават. Ами аз, честно казано, предпочитам така по-обширни гледки, така че някой апартамент на по-високите етажи по-скоро би бил за мен. Постарахме се за тези години на проектиране доста да се доближават до стандартите на голяма част от хората, търсещи си дом, било то семейства с деца, било то един или двама човека. Има апартаменти, мога да кажа, за всякакви вкусове и за всякакви потребности. Аз тук мога да се включа, извинявай, но наистина има всякакви удобства и допълнително самите изложения. Имаме изложения, които отговарят на абсолютно всякакви изисквания.